българските фермери ще получат повече пари, отколкото получават днес. Това е и договорено до 2016 увеличенията се знаят, след това ще има още някакво увеличение за директните плащания. Ще има и средства за фонд за развитие на селските региони, но дали ще спечелят или ще загубят е относително, защото те работят в конкурентна среда. Особено в области като животновъдството, производството на плодове и зеленчуци, просто няма как от само себе си да дойде тази по-добра конкурентоспособност, даже и да се увеличат плащанията. Там трябва да се направи действително да има дългосрочна държавна политика, в която да се сглобят различните елементи, свързани с производство на фуражи и животновъдство и неговото субсидиране и преработвателна промишленост, за да можете да бъдат конкурентоспособни. Така че това е национално решение извън европейските средства. В България 70% от зеленчуците и плодовете са вносни, които са на пазари, 80% от месото. И в новата обща селско-стопанска политика плащането на единица площ. Животновъдството, зеленчукопроизводство, овощарство, където имате много повече разходи, това, което се полага като размер на субсидиите, в никакъв случай не може да им помогне. Отделно от това, българските производители са в ситуация, в която конкуренцията от страни други от Европейския съюз с много по-високо субсидирана продукция довежда до състояние, че при тях не могат да се получат цените и съответно ефективността от производството. За че в България има ябълки от Италия, има от Полша, а там субсидиите са около 10 пъти по-високи. И за това апелът е да се направят програми за тези сектори и да има възможност 10% от директните плащания, които имаме право да разпределяме за сектори, които са критично положение, да бъдат насочени именно към тези сфери, в които ние искаме да продължим да се развиваме, а не да останем в ситуацията, че ще бъдат изчезващи в бъдеще време. Това е тенденцията. Аз, както и подчертах в изказването си, дела на животновъдната продукция в България е 29% от общата селско-стопанска, при условие, че нормално е да бъде 50 на 50%. И това е било и се е постигало като резултат поне до 2007 година. Така че трябва да се направят усилия и от държавата, но да си търсим и правата в Европейската комисия, за да можем да защитим приоритетите си.